Как ще коментирате това, че миряните не искат нито един от двамата кандидати, нито Борис, нито Игнатий? Вижте какво. Не ме поставяйте в ситуации, които вярвам, че вие няма да искате да попадате. Аз нямам право да коментирам избора. Аз съм просто и когато дойдох тук за наместник на обявелия митрополитски престол, аз имах една основна задача – да проведа избора в съответствие с устава. И второто, текущи дела на епархията да ги разрешавам. Аз поне за себе си, и за това ви казах в началото, от техническа гледна точка мога да ви гарантирам, не съм брал никаква. Какво е ставало в главите на избиратели, това не знам. Аз мисля, че избора е, за съжаление, тенденциозно предрешен, защото отново, както и в западноевропейската, така и при нас, нашата епархия привлеча лошата тенденция да се гласува за втори неизбираем кандидат, какъвто се смята Игнатий Провадски. Един от кандидатите, който изпъкна сега като сериозен кандидат за варненски митрополит, е доста компрометиран в мас-медиите, в това число и в църковните медии. И това вкара голям смут и съблазън в хората, които не са равнодушни относно избора. Ако се стигне до там, че този инициативен комитет, който се събра и наистина призова варненци да не влизат в храма, докато митрополит бъде човек, когато те не искат, какви са реакциите на Светия Синод от там нататък? Не мога да кажа какво ще реши Светия Синод. В медийното пространство, дори и между нас, и дори в националните медии прозвуча мнение, че един от кандидатите, който е избран сега за точно за епископа Борис, е компрометирал и подготвил този избор да се случи именно по този начин и това пролича дори в залата. Варненци не искат достоен митрополит, а не такъв, който е с скандали, известен, с какви ли не други работи, просто коментирана личност. Тези, които гласуваха за Борис, тенденциозно гласуваха и за Игнатий. А тези, които гласуваха за Наум, втория глас им беше разсеян, просто което означава, че те не бяха подготвени предварително, нямаше договорка за това. Против това да се обикалят митрополии, да се раздават пари. Има ли такива конкретни сигнали? Ами доколкото съм чел в Добруджанска трибуна в един вестник има дадени сигнали, има хора, които са оплаквали, но разбира се, тези неща много добре знаеш, че не може да се докажат. От техническа гледна точка всичко е абсолютно точно. Режисира ли избора днес? Склонен съм да мисля, че да.